Ако най-често срещания комплекс при жените е свързан с килограмите и възрастта, то първото място при мъжете се държи от оплешивяването. Над 47% от силния пол до 30 годишна възраст страдат от косопат. Статистиката е безмилостно жестока и не прави разлика между звезди и обикновени хора. Най-известните телевизионери, спортисти и хора на изкуството по цял свят вече са приложили съвременните технологии за директна имплантация на коса и се радват на абсолютно нова визия. Здравата и естествено изглеждаща прическа е дала нов тласък в кариерата на спортния журналист от BBC Анди Мей, на продуцента Джон Гъба, гръцкия баскетболен национал Антони Манджари и много други. През изминалата седмица вниманието на родния светски елит бе насочено с любопитство към откриването на клиниката Direct Hair Implantation. Знаменитостите признават, че най-накрая могат да изглеждат по начина, за който винаги са мечтали, и то без никакво притеснение. След възстановяването на косата, самочувствието се покачва главоломно. Досега над 100 000 души се наслаждават на новите си прически, а комплексите са останали далеч в миналото.